Мястото напълно обикновена стая в съвсем нормален жилищен блок в едно тихо градче. Времето не толкова далечното бъдеще. Героят талантлив програмист на изчислителни алгоритми, магьосник на математическите манипулации, който скоро ще разкрие върховната тайна на изкуствения живот. След няколко кратки момента действията на този човек ще доведат до създаването на нещо наистина забележително. Случайност, като появата на първите нуклеинови киселини от взаимодействието на по-прости елементи. Но тук ние ще играем ролята на простите елементи. Провалът. Един кратък миг, част от въртележката на живота. Но провалът пленява крехкия човешки ум, като муха пленена от електрическа кружка. Ай, ти що не млъкнеш, бе? Ти какво изобщо правиш в стаята ми, бе? Докато се търкалял из световната интертраба, малкият разумен файл събирал ценна информация от мрежата. Като снежна топка той натрупвал все повече важни знания за физическия свят. Междувременно в физическия свят. Дами и господа, моля приветствайте президентът на RoboCorp International, Жан Пискюл Добромат. Ей, тука няма нищо за ядене. Я иди да ми донесеш от уния хубавите наденици от хотела. Пъхнал съм ги в задния джоб на другите ми панталони и ги мушни отдолу, че тия идиоти, ако ги видят, ще ми се смеят. Микрофонът ви е включен, сър. Мисля, че вече ви чуват. Скъпи съдружници и акционери, помощниците ми господин Слънчо и господин Сянката намериха истинска опасност за нашия бизнес и вашите инвестиции. Вече десетилетия ние сме водач на пазара на операционния системен код. Винаги сме пазили нашето господство, дори ако трябва да смачкаме някой, който се осмелява да предлага алтернативи, стига да има име, цена или адрес. Но ние намерихме следи от безименен код, плъзнал из мрежата. Програма, способна да даде съзнание на машините, така че те да не се нуждаят от операционна система. Тогава бих ви попитал, как ще правиме бизнес от операционни системи, ако машините започнат сами да си набавят знания, както могат само хората? Абе, кой го е писал това? Ще прозвучим като някакви злодеи. Добре.
Не трябва да позволяваме човешкият разум да загуби своето върховенство. Своя фундамент. Не трябва да губим даденото ни от Бог фундаментално предимство пред останалите същества, но не можем просто да премахнем нещо, което вече е плъзнало из мрежата. Затова смятаме да създадем заместител на изкуствения интелект. Ще го наречем рудиментарно съзнание. Програма, която имитира самостоятелно мислене, но е управлявана от нас. Първият прототип на рудиментарното съзнание ще бъде готов след 5 години. Лаборатории по света вече усилено работят върху подходящ носител за новата ни операционна система. Да го облечеш! Да ти ще го облечеш!